Здравейте на всички! Днес ще ви представя едно страхотно село. Село Сърнево, което се намира между Стара Загора и Раднево. И тук може да видим развитието на човешката простотия. Тук, когато ремонтираха пътя Раднево Стара Загора, решиха да направят една доста добра инициатива и да засадят тези храстчета или дръвчета до всяка къща, за да може шума, който се вдига от колите, да се редуцира. Но хората, които живеят, решиха, че е добра идея да станат градинари и съответно всеки да подкастри по различен начин неговото дръвче, като съответно финалният резултат е уникален. Ако имате приятели, които учат психология и трябва да пишат магистърска теза, могат да дойдат и да анализират това нещо, което се е случило тук. Вижте какво става. Човек си направил дръвчета от храстчето. Тук са храстчета, което е окей. Но всяка една къща е направила нещо различно и така показва развитието на хората. Ето тук може да видим вляво какво са творили хората. Буквално са окастрали всичко и са ги отрязали от горната страна. А реално не трябва да правят нищо. И ще станат по този начин. Високи и хубави храстчета, които да редуцират шума. Да, пак казвам, ако имате приятели, които учат философия, т.е. психология, могат да дойдат тук и да напишат своята магистърска теза от това как хората разбират нещата и съответно как всеки си живее в неговия свят. Това беше, мои приятели. Хубав ден!